Мемориалната мраморна плоча на загиналите във войните жители на село Дълбоки е била разбита вчера. Сигналът за потрошената плоча е подаден вчера сутринта от кмета на селото Балю Димов. Тя бе поставена по повод 100 годишнината от Балканската война през 2013 година. Близо 100 са хората от селото загинали във войната. Средствата за направата на площадката, където е поставено уръдието подарено от Министерството на отбраната, са били отделени от общината в Дълбоки. Според предположенията за натрушаването на плочата е използван чук или лост. Криминалистите от Стара Загора издирват извършителите.